Ние очакваме вторият полуфинал за тази вечер, където ще видим българката Илияна Галабова срещу представителката на Белгия Натали Вишерс. Видяхме Натали Вишерс какъв първи матч ни изнесе, какъв трети рунд само ни предостави. Притежава много опасни кикове, изключително опасни колена, много добра комбинативно с ръцете. Абсолютно завършен боец е Натали Вишерс. Висша класа в този спорт. Разбира се, абсолютно заслужена е поканена в този формат на турнира. Тук няма случайни бойци. Ето и българката Илияна Галабова. Защото това е предизвикателство за мен. Да опитам нещо ново за една вечер някаква среща. Илияна Галабова победи Зорка Стоянович в доста здрав матч на четвъртфинала. И след съдийско решение ето я на полуфинал в опит да победи Натали Вишерс и да се класира за финала, разбира се. Доста е трудно да направиш няколко поредни матча за една вечер. Това е много сериозно изпитание и физическо, и психическо. След всеки матч има контузии, има болешки. Без значение колко е бил лек или тежък матча, винаги има някакви поражения. И за следващия матч винаги тези болешки се обаждат, умората се натрупва. Доста сериозно изпитание е това да се изиграят няколко матча за няколко часа. Натали Вишерс! В червеният ъгъл от България Илияна Галабова! Чувате аплодисментите за Илияна Галабова в залата. Рефера на боя Клаус Хагеман. Последният път свият Клаус Хагеман към двете кикбоксерки и очакваме началото на първи рунд от този полуфинал. Начало на вторият полуфинал от Bigger's Better Girl Power 2. Внимателно начало за Галабова. Има ръстово предимство Вишерс. Доста сериозно пред това. Няколко добри лоукика пласира Натали Вишерс. Трябва Галабова да обърне внимание на защитата, разбира се, защото с продължението на матча тези нанесени тежки лоуки критници ще донесат доста проблеми за нашата състезателка. Добра акция в момента на Галабова, добри удари с ръце притежава тя. Опитва да натисне в по-близка дистанция. Хубав ляв десен от Галабова отново. Хубаво Майгери от Вишерс сега. Точно попадна слънчев сплит. Добре, скъси сега отново Галабова и това дясно круче попадна в върничката на Вишерс. Много хубав десен успява пласира Галабова. О, какво коляно обаче от Вишерс. Точно в коренната област попадна. Но този десен права в брадичката на Вишерс. Все по-често попада.
Но отново тежко коляно от страна Вишерс. И то със скок този път. Край на първи рунд. Добър рунд за Гълъбова, но ето че веднага се очерта главната опасност. Тези колена, които Вишерс притежава, са много опасни, много бързи, почти невидими. Дано Гълъбова да се съсредоточи в опазването им и да не допусне тежко попадение с колена, защото тя е по-ниската, навежда се, влиза в близка дистанция. Така, начало на втори рунд. Натали Вишерс срещу Лиана Гълъбова. Върви напред и удря Гълъбова. Добра тактика избрала. Не може да се разгърне така Вишерс. Опитва да засича Вишерс Гълъбова и да си освободи място за точно този удар с коляно. Отлично Широгери сега от Вишерс. Посреда това коляно отново успешно Вишерс. За момента Гълъбова добре натиска, защото иначе ще освободи много място за колена на Вишерс, но бързната на ръцете и за момента доста и печели от. Няма да има отборяване със сигурност. Загуби баланс Вишерс. За момента не успява да пласира тези колена отправени към главата. Още един опит за коляно в главата, но Гълъбова добре се предпази за още една добра защита от Гълъбова. Хубав хайкик сега от Вишерс. Това коляно, за съжаление, беше точно. За съжаление нашо и на Гълъбова, разбира се, Вишерс точно това се опитва да направи, да пласира точни тежки колена в главата на Гълъбова. Отново още едно хубаво коляно от Вишерс, този път в слънчев сплит насочено. О, това коляно беше точно в главата на Гълъбова. Малко се поизмори в Гълъбова, поредно коляно в главата и край на втори рунд. Поизмори се Гълъбова от опитите за нанасене на безкрайно много бързи удари и за момента Вишерс намира пролуките с колена. Трябва да събере повече ръцете Гълъбова. Колената са много опасни. Получават наставления сега в ъглите двете кикбоксьорки. Привиква Клаус Хагеман кикбоксьорките в средата на ринга за последния турн в този двобой. Начало на третия рунд. Натали Вишерс, Белгия също. Илиана Гълъбова, България. Полуфинален сблъсък, Bigger's Better. Girl Power 2. Удар с коляно, много точен. Изчаква за момента Вишерс, не се хвърля в бесни атаки с крака и колена. Дано Гълъбова успее да намери пролуката и да пласира хубавите си боксови удари. Опит за поредно коляно от страна Вишерс.
Много точен ляв прав и много точен леви крошета с сайдстеп използва Вишерс. Хубав кик сега от Галавова. Успя да изненада тя с този кик. Вишерс му получава хубав кик в главата от Вишерс. Много е опасен със своите ритници Натали Вишерс. Хубав ляв перка, десен прав от страна на белгийката сега. Поредица от ляв прав и нанесе хубав десен от Натали Вишерс отново. О, какво дясно коляно! Брутално изпълнение от белгийката Натали Вишерс в главата на Иляна Галавова. Добра поносимост за момента от Иляна Галавова. Изяде много тежко коляно, но не помръдна. Заслужава аплодисменти това момиче. Още едно коляно в главата на Галавова. Ляво круше сега от Вишерс. Край на третия рунд, край на мача. Да видим какво е решението на съдиите за победителката в този двобой. Доста тежък трети рунд за Иляна Галавова. Доста колена успя да ви пласира Натали Вишерс. Виждате това коляно със скок, което попадна много точно в главата на Галавова, за съжаление на българката. Филип Рустик подава решенията на диктора и очакваме да чуем коя ще е опонентката на Малори Калашников в финала. И победител във втория полуфинал за тази вечер е състезателката от синята гъл Натали Вишерс. И победителка в този двой със съдийско решение Натали Вишерс от Белгия. Много достойно представяне на Иляна Галавова. Заслужава аплодисменти това момиче. И така финалът на турнира ще бъде между Малори Калашников от Франция и Натали Вишерс, Белгия. Сега преди финалът на турнира ще видим два мъжки сблъска с изцяло българско участие. Първата категория е до 63 кг и участие в нея ще вземат Християн Андонов срещу Васил Иванов. Местен любимец е Християн Андонов, възпитаник на Старозагорската школа. Продължи своята кариера в Софийският отбор Икен. Този отбор ще представлява именно тази вечер. Васил Иванов, представител на отбора Терес. В синият ъгъл от Стара Загора с ръст от 178 см. С лично тегло от 65 кг, с статистика 8 победи, една загуба, 5 от които с нокаут, Християн Андонов!
чувате аплодисментите за родина в Стара Загора състезател Християн Андонов. Абсолютно си у дома си. Аплодисменти и за Васил Иванов, разбира се. Главният рефер на двобоя ще бъде Клаус Хагеман. Е така, всичко е готово. Начало на първи рунд. С хубав лок и опитва да респектира в началото Васил Иванов. Хубаво дясно круше сега от Васил Иванов. И още един хубав лок от негова страна. Малко по-изчакващ стил е предприел Християн Андонов за тази първа минутка от този двубой. Явно проучва опонента си. Докато Васил Иванов явно добре е проучил по-именитият си съперник и използва за момента отворените му възможности. Ето че хубав кик сега от страна на Християн Андонов. Още един хубав кик нанесе Християн Андонов. В локи от Андонов, но беше засечен с този десен прав от Васил Иванов. Но още един много хубав локи от Християн Андонов във вътрешната част на бедрото на Иванов. Много добра комбинация от Християн Андонов, последена от няколко силни колена. Край на първи рунд, доста интересен първи рунд. Силно начало за Васил Иванов, но Християн Андонов дигна темпото в краят на рунда и успя да нанесе доста точни удари. Малко по-скован беше Андонов в началото, но може би това, че пред собствена публика малко го е сковало. Опитен създател Християн Андонов ще преодолее това, бъдете сигурни. Виждате хубавото дясно круче, с което започна Васил Иванов в този двубой. Продължаваме с вторното двубоя между Християн Андонов и Васил Иванов. Опит за спиннинг бекфист от Васил Иванов. Беше предвидена тази атака от Християн Андонов. Добре блокира. Хубав лок от Иванов сега. Добра размяна на крушета. Точно ляво круше от Иванов. Отлична атака от Християн Андонов. Много комбинативен и разнообразен, за да става в последните секунди. Дигна темпото Андонов. Започва да напомня на себе си. Хубаво коляно сега от Иванов за сметка на това. Но получи доста удари Васил Иванов и малко разколебан изглежда в тези мигове. Хубаво коляно сега отново от Андонов. Но Васил Иванов показва достоинство, натиска с тези крушета, не се поддава на неговите финтове.
Хубаво, дясно круче от Андон сега. И хубав аперкът, последен отново хубав локик, отново хубав аперкът от Андонов. Когато вдигне темпото и стане комбинативен, Християн Андонов абсолютно завладява ситуацията. Отново хубав аперкът в черния дроп от Андонов. Опитва да отвърне Васил Иванов, но дигне ли темпото, Християн Андонов доминира и то... Краят на рунда, когато Васил Иванов е изморен, Андонов дърпа в резултата. Отново хубав аперкът сега от Християн Андонов. Пореден аперкът успява пласира. Край на този втори рунд за момента. Интересен рунд. Християн Андонов със сигурност се представи доста по-добре, отколкото в първият рунд. Добра организационна класа ни демонстрират в Girls Power 2. Ето хубавия аперкът, който успя да не се тук последен от много точно ляво коляно. Начало на третия рунд. Християн Андонов срещу Васил Иванов. Тиска с левите кикове Андонов, върви напред. Добро коляно, още е много добро коляно от Андонов, но загуби равновесие и Васил Иванов опита се възползва. Дигне ли темпото, Християн Андонов нанася много точни аперкети и крушета. Виждате, че Васил Иванов е доста по-измореният, поне така индикира за момента. Добра комбинация отново на Християн Андонов. Усети Християн Андонов, че Васил Иванов е доста изморен. Дига темпото, движи наляво надясно, търси черния дроп. И колена в ребрата опитва да отправя. Доста е опитен Християн Андонов. Изчаква да се поизмори Васил Иванов и тогава дига темпото в краят на рунда, както и предният рунд. Хубав десен прав сега успява пласира. Отчети ли тежкия перкет? Поредни точни колена в активът на Андонов. И какво дясно круше само в краят на рунда. Хубав перкет сега и край. Край на този двубой. Тък му ще отборява Клаус Хагеман нокдаун, но гонгът удари и край на този матч. Васил Иванов се поизмори, държа се много мъжки аплодисменти за това момче. Мъжка игра показа, но Християн Андонов успя да пречупи неговият устрем и заслужено ще спечели този двубой. Доволен е треньорът на Християн Андонов. Това беше много добър бой.
Факдат на Християн Андонов е Красимир Колев, старши тренер на клуб Икен, също родом от Стара Загора е Краси Колев. Така, официално решенията на следващите съдии са взети и очакваме да се вдигне ръката на победителя. Дами и господа, победител със съдийско решение единодушно е състезателят от Синият ъгъл Християн Андонов! И вече официално можем да обявим победител в този двубой Християн Андонов в Синъгъл. Заслужена победа, обира се заслужено аплодисментите това момче.